Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви покажа как може да създадете продукт в каталог за вашия WordPress сайт. Ще постигнем това с помощта на два плагина, единият от които е WooCommerce. Както знаете, WooCommerce е плагинът за WordPress, който ви позволява да създадете ваш собствен онлайн магазин, но в случая ние няма да използваме тази негова функционалност, т.е. ще премахнем количката от онлайн магазина и така ще остане само единствено продуктовия каталог. Преди това обаче трябва да си отговорим на няколко въпроса, главният от които е защо въобще трябва да правим това. Отговорът на този въпрос се състои в предимствата, които един продуктов каталог осигурява, а именно възможност да демонстрирате продуктите си онлайн, с пълни детайли, описания, цени, начин на доставка и така нататък. Възможност да получите поръчка без нужда от онлайн магазин. Когато оставите телефон за контакт или имейл или някаква друга форма за контакт, хората, които се интересуват от вашите продукти, могат да отправят запитване за тях и по този начин да поръчат. Не е необходимо да поддържате онлайн магазин, за който да се грижите. И това всъщност е и последното предимство – по-лесна поддръжка. Един онлайн магазин изисква стабилна защита, защото там работите с лични данни. В един продуктов каталог, реално погледнато цялата комуникация, е възможно да се осъществява извън вашия WordPress сайт. Тоест на вашия WordPress сайт единствено се показват продуктите. И уточнявайки всичко това, в момента се връщаме на нашия тестови WordPress сайт и както виждате, аз вече съм инсталирал две разширения, едното от които е WooCommerce, а другото е if WooCommerce Catalog Mode. Реално погледнато, в момента трябва да ги активирам и WooCommerce ще осигури функционалността за онлайн магазин и в WooCommerce Catalog Mode ще премахне количката на WooCommerce и по този начин ние ще получим нашия продуктов каталог. Искам да отбележа следното нещо преди да продължа с видеоурока. Няма да навлизам в детайли за кастомизация на изгледа на вашия WooCommerce каталог. Реално погледнато просто ще изберем някои от безплатните теми, които ще ни бъдат предложени в процеса на инсталация и конфигурация на WooCommerce, след което просто ще добавим два примерни продукта с две примерни картинки, които вече съм качил. Картинките са благодарение на pexel.com и искам да напомня за видеоурока, който дискутира възможността да изтегляте изображение от този сайт. Линк към него ще има в описанието на текущия видеоурок. Та, реално погледнато просто ще получите накрая една базова тема с два базови примерни продукта с примерни описания и ще имате продуктов каталог, който няма да има количка. Всичко това трябва да бъде изяснено още от сега, а реално погледнато, когато вие приложите тези стъпки, можете съвсем спокойно да кастомизирате вашия каталог и да го направите да изглежда във вашия стил, по вашия начин, както желаете. И така, първо започваме с главния плагин, именно WooCommerce. Кликваме на активиране. И така, WooCommerce вече се активира и в момента ние сме в неговия wizard, т.е. неговия помощник. Сега ще изберем Yes Please, за да можем да настроим нашия магазин. И така, сега трябва да отговорим на няколко въпроса. Първо трябва да попълним адрес на регистрация, къде се намира нашия магазин. Тук ще посочим нещо изключително. Примерно, за държава ще изберем България. И за град ще изберем примерно Русе. Отново ще изпишем Русе. Ще въведем пощенския код на Русе 7000. Тези неща са необходими, за да можем да направим базовата конфигурация на WooCommerce. Тук реално погледнато премахвате тази отметка, ако не искате да изпращате анонимни данни. Кликвате на продължаване. Сега трябва да изберете в коя индустрия сте. Ние ще изберем нещо друго. Ще изберем, че продаваме физически продукти. Кликваме на продължаване. И реално погледнато сега тук трябва да изберем колко продукта ще продаваме. Тук ще изберем примерно от 1 до 10. Даваме не. Премахваме тези разширения, защото те не са ни необходими. Кликваме на продължаване. И сега трябва да изберем някаква тема. Ще изберем от безплатните теми някоя. Нека да бъде примерно ето тази. Кликваме на Choose. Сега WooCommerce ще се постарае да инсталира и конфигурира. Ние просто трябва да изчакаме. Темата вече беше инсталирана и конфигурирана. Получихме нотификациите за това. Сега тук ще кликнем не благодаря, защото това е обвързване на Jetpack с WooCommerce. Не ни трябва на този етап. Ако обаче вие прецените, че се нуждаете от
тази колаборация между двата плагина, просто ги добавете. И така, този поп-ъп ще го затворим и няма да се занимаваме повече с продуктите. На този етап те не са ни необходими. Това, което сега трябва да направим, е да отидем на разширение, инсталиране и да активираме другия плагин. Активираме плагина, който ще превърне WooCommerce в продуктов каталог. Сега отиваме на неговите настройки. Тъй като ще използваме безплатната версия, трябва да се ограничим само до този етап, другият е за платената. Ще пуснем каталог режима да бъде наличен за администратори. Ще премахнем магазина въобще като цяло. Когато включите тази отметка, функционалността за количка на WooCommerce отива в историята. И от тук можете, ако имате вариации на продукта, да ги изключите. За момента ще оставим чата по този начин. Сега ще запазим настройките. И се връщаме в WooCommerce, или по-точно в новия таб за продукти. Сега ще добавим един нов примерен продукт. Няма да навлизам в теорията за категориите за продукта, подразделението им, така нататък. Просто ще добавя два примерни продукта. Първият ще го кръстим тест продукт 1. Ще сложим някаква редовна цена, примерно 10 евро. От настройките на WooCommerce мога да смените валутата. И тук ще напишем някакво кратко примерно описание. Тест. Това не е толкова важно. Сега ще зададем изображение за продукта от вече предварително качените. Ще изберем ето тази картинка. И ще публикуваме продукта. След което ще добавим втори продукт. Кликваме на добавяне на нов, дали от менюто, дали от този бутон горе, няма значение. Тест продукт номер 2. Отново подхождаме по същия начин. Тук ще дадем примерно цена 100 евро, няма никакво значение. Кратко описание, тест 1, 2, 3. И ще зададем другата картинка, която имаме налична. Ето тази. След което публикуваме и този продукт. Изчакваме публикуването да приключи и сега трябва да отидем на онлайн магазина на WooCommerce. Като за страницата за магазин има създадена специална страница. Отиваме на страници всички. Виждаме коя е страницата за магазин. Кликваме на преглед. Тя ще зареди. И ето. Тук пише магазин, но вие може да смените името на страницата. Виждаме двата продукта. Един е за 10 евро, другия е за 100 евро. Като отворим първия продукт, реално погледнато виждате неговата категория, в случая без категория, заглавието, цената, краткото описание, възможност за отзиви, но както виждате няма никъде възможност за количка. Реално погледнато това е цялата функционалност на продуктовия каталог, който получавате чрез колаборация на тези два плагина. Ето го и втория продукт, за него също няма възможност за добавяне в количка. И на практика това е всичко по този видеоурок, приятели. От тук нататък от вас се изисква, след като направите тези настройки, да промените малко функционалността на WordPress, по-точно на WooCommerce, за да смените най-малкото валутата, да не е евро, ако не желаете да продавате в евро, да изберете желаната от вас валута, да изберете по-добра тема, която те отговаря за вашия продуктов каталог, да настроите нейните цветове, шрифтове и всичко, което ви е необходимо. И оттам нататък вече да помислите по какъв начин да се отправят запитвания. Дали по имейл, дали по телефон, дали комбинация нещо от двете или някаква друга форма за контакт с вас. Това вече вие ще прецените. Ако имате каквито и да е въпроси, формата за контакт на страницата за контакт на OptiBG е на ваше разположение, както и всички други средства за контакт, които са описани там. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!